Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Марио Развигоров се интересува от виртуалната кола за сигурност. Как точно се преминава в подобен режим на движение от страна на пилотите, какво е забранено да правят, как се контролира всичко, когато колоната влезе в виртуален автомобил за сигурност. Знаете, че тази процедура бе въведена във Формула 1 след инцидента с Жул Бианки на Сузука и че тя в момента се използва доста широко, за да се намали скоростта на цялата колона в продължение на цялата обиколка, която правят пилотите тогава, когато на трасето има някаква опасност. Значи, виртуален автомобил за сигурност се въвежда тогава, когато би трябвало в голяма част от пистата да бъдат показвани двойни жълти знамена, т.е. опасността е доста сериозна на трасето. Това е един модерен начин за контрол на скоростта, който се въведе от FIA и който FIA успешно контролира чрез пряко въздействие върху електронните блокове за управление на двигателите в автомобилите. При изпращане на команда за виртуален автомобил за сигурност, екипите просто трябва да вкарат режимите на автомобилите в точно определен ритъм на движение и не биха могли пилотите дори да натискат гъста колкото искат да бъдат по-бързи от една определена граница. Не бива да бъдат обаче и по-бавни от определена скорост, за да не се създаде допълнителна опасност от евентуален инцидент с автомобил, който се движи зад тях. Темпото, най-общо казано, се определя след петъчните тренировки, тогава, когато те се провеждат на сухо, има една средна стойност на скоростта в една обиколка, която се задава като параметър и скоростта при движение в условия на виртуален автомобил за сигурност е 35% по-надолу от тази конкретна стойност. Не бива обаче да се отива на по-ниска скорост от тези 35%, защото тогава следва наказание. И автомобилите също така в условията на виртуален автомобил за сигурност могат да запазят дистанциите помежду си, защото при излизането на същински автомобил за сигурност те се подлежат един за друг. Това, което е забранено при виртуален автомобил за сигурност е онова, което не бива да се прави тогава, когато има двойни жълти знамена. Не бива да се изпреварва, не бива в отделните сектори да се постига по-голяма скорост, отколкото като в другите обиколки и 10-15 секунди преди така, когато пистата вече е изчистена и когато тази процедура трябва да бъде прекратена, отборите получават информация, която трябва да препратят към пилотите, за да бъдат те готови да рестартират състезанието. Много интересна е тази процедура на виртуален автомобил за сигурност, защото макар и в много малки граници, все пак има разлика в темпото на отделните коли, пилоти губят, печелят от използването на ситуацията и все още не всички компоненти в използването на тази процедура са абсолютно напълно изчистени. Спомняте си, Рикардо бе недоволен от използването на виртуален автомобил за сигурност. Росберг и Хамилтън преди години в Монако също така имаха много интересно състезание, именно в подобни условия. Така че съществуват елементи при работата на виртуален автомобил за сигурност, които могат да се използват и в хода на самите състезания. Дори в Испания, примерно, в Мерцедес взеха едно добро решение с вкарването на Хамилтън в бокса, точно когато знаеха, че виртуалният автомобил за сигурност скоро ще бъде прекратен като процедура и така нататък, и така нататък. Интересна е наистина тази тема и тя много да се внимава тогава, когато се използва виртуален автомобил за сигурност от страна на всеки пилот, за да не загуби цяло състезание именно при тези условия, които са въведени от гледна точка на сигурността. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.